Здравейте, приятели! Тук съм за да ви покажа една от игрите, които излезе наскоро, Torchlight 2. И нека да ви покажа главния интерфейс на играта. Но нека започна с оплакването, че ако забелязате горе в ляво, Credity, Cinematics и горе в дясно Settings и Exit, едва се забелязват. Просто трудно се забелязват първоначално поне. Иначе нека да погледнем опциите. Играта има не чак толкова много опции, но за мен поне е задоволително много. Има контроли, item display, да ви показва itemите и така нататък. Ето load, resume и new game, разбирате. Ето това бутонче долу вдясно и позволява да се логнете в акаунта ви в играта, за да играете мултиплеер. Така, нека да ви покажа малко от по-нататъчния интерфейс. Ето. Имате право на 4 класа, но за жалост опциите за кастомизиране на героят ви са доста малко. Имате право, както казах, на 4 класа, магиосник или Ember Mage, Berserker, Инженер или Outlander. Има мъжки и женски пол, както виждате. Така. Имате да сменете лицето на човека си, само 6 опции за жалост. Има и 6 опции за смяна на косата и 6 цвята на косата, което, както разбирате, е доста малко за жалост. Така. Нека си направим един инженер, за да ви покажа. Така. Ето. Как го пръстим? Рокрафт. Така. Имате право на 6 домашни любимеца, или по-скоро животни, които ще ви помагат в битките. Ето пантера, булдог, котка, някаква мутирала кокошка, кученце, пор, ястреб и вълк. Така. Аз лично си избирам пантерата. Отдолу, ако забелязвате, може да изберете цвета на животното си или там, по което се различава. Ето черна пантера. Аз ще се кръсти Церберус. И нека. Да започнем. Но първо да изберем трудност. Ще избера последна трудност. Хардкор мода, ако умрете, умирате завинаги. Ето, избирате си интернет, лан или синглплеер. Аз ще бъда синглплеер. И така. Ето, ще спра клипа заради авторското право. И ето, нека показва, ето да ви покажа играта. Откъде да започна? И нека започна от горния ляв ъгъл. Където виждате кръвта на животното си, маната му, в какъв станс може да го оставите, агресивен, дефанзивен или пасивен. А тази къщичка позволява да го правите да продава неща. Ето, тук слагате нещата и го правите да продава. Кръвта на животното, защитата му към различните елементи, може да слага триатъм, може да се го ротейтвате също, може да държи колби, може да прави магии и може да го казвате да купи еди какво си или еди що си, така. Ето това е вече статистиката на героя ви, Strength, Dexterity, Focus и Vitality. Ето стрелката показва върху какво главно, за какво главно става дума. Или ето тези статистики тук, което показва какво сте убили, какви са най-редките атеми, които сте взели, предполагам, или нещо подобно и така. И фреймрейтът ни падна отново, което е много жалко. Не мога да затворя един прозорец даже. Така. Инвентара на героя ви. Ето го тук. Може, както виждате, може да изкъпва повече атеми от животното ви. Оръжието, което носим. Той също може да има такъв специален инвентар за колби и скролчета. Тези кролове позволяват един да се върнете в града, другия да идентифицирате айтъми. Ако не се падне такъв айтъм, ще обясня. И магиите. Специални скролове за магии, които се падат на героя ви. Като да призовавате скелети.
Ето ги уменията на героя. Както виждате, имате 3 талант, 3. Всеки от тях е фокусиран върху нещо. Например, първото е фокусиран на меле боя, второто на далеко бойната офанзива или защита. Всяка магия има 3 тайера. Първи, втори и трети. Всеки тайер дава голям бонус към магията, което я прави доста добра. И така. Нека да преминем към долното барче. Ето, както виждате, това барче инженер Charge Bar. Когато се зареди, ви биете или повече демидж, т.е. и повече демидж, и магиите ви могат да правят доста по-големи фойверик, така да се каже. Например, магия, с която разполагам, ето това. Така, малко като дявол, не малко ми много, магия, кръвта и маната. И самото барче тук долу. Тая лупичка тук позволява да виждате всички атеми, деца ви са паднали. И така. Нека примем по-нататък, вземем първия квест, бомен си пада, чук, щит или някакво оръжие. Така. Картата винаги е различна, което е едно от многото бонуси на играта. Което също е много приятно според мен, защото всеки път, когато играете играта, има нещо ново, с което тя може да ви изненада. Както виждате, игра на последна трудност, както вече видяхте, че пуснах. Така че враговете няма ни дават много почивка, нито ще бъдат лесни. Началните молове са плъхове, но няма нищо. Те пак могат да бъдат опасни, не се съмнявайте в тях. Така. Играх играта преди да направя този клип и не съм виждал това място преди, което пак показва, че винаги ще е различно, когато почнете нова игра. Така. Какво да кажа? Както виждате, играте с рисувана графика, което може би някои от вас не одобрявате, но аз лично го одобрявам. Много ви е приятно, така. Даже смея да кажа, че играта може да се конкурира с Diablo 3. Но това е мое лично мнение. Така, нека да дигнем strength и нека да направим ето това Healing Botch. А да, последните три магии отдолу, забравих да ви кажа, са пасивни магии. Така, нека сложим бочето и да го пуснем. Това боче ни пълни кръвта. Още едно от любимите ми неща на тази игра е когато сте в бой, например сега, като ударя, когато направя критичен удар или нещо подобно, дори когато ги убия, има шанс тя да се пръснат и например когато, как за критичен удар става една вибрация, дето дава тръпка, че наистина сте го ударили силно, че сте му причинили унищожителна щита. Почти всяко оръжие в играта има сплаш демидж, което прави играта много забавна. И така. Надявам се фреймрейта да не ни падне, както в някои клипове. И така. Иначе околната среда, както виждате, всичко унищожено, водила се битка. На мен ми харесва, главно как са се справили иначе компанията. Компанията, която направи играта са Runic Games. Идете я вижте, ако искате. А, майко, фреймрейт отново ни пада. Това почва да ми плаши. Така. Иначе, ето виждате играта, не съм много приятна, много забавна. Препоръчвам вие да си я свалите. И ето така. Иначе пишете в коментарите, ако искате играта да има поредица, да я направим поредица. И така.
Нека свършим тук. Моля, абонирайте се за Gameplay България и отново пишете, ако искате да играта, да направим поредица на играта. И това е всичко от мене. До чуване!